От Велико Търново до Ню Йорк. Нейният път не минава по туристическите маршрути, а по скоростната лента на амбицията и смелите мечти. Завършила бизнес и маркетинг в САЩ, тя покорява корпоративния свят с умения, чар, пише може би малко магия, според мен е много работа. Днес е експерт по дигитален маркетинг, говори 4 езика, знае точно как изкуственият интелект ще ни пренареди живота. Аз само се надявам изкуственият интелект да не се намесва в предиобед, където имаме истинска физическа връзка между хора и имаме възможност да си говорим за хубави неща. Казвам добре дошла на Цвета Каленска. Добро утро, благодаря за поканата. Здравей, Цвета, много голямо, много сериозно представене. Твоята история е много вдъхновяваща. Аз нямам търпение да разкажеш малко повече и на мен, и на нашите зрители. Да започнем с заминаването ти за САЩ. Как печелиш пълна стипендия да учиш в САЩ? Възможно ли е това? Разбира се, че е възможно. Чакайте, аз идвам от Велико Търново, от езикова гимназия в Велико Търново, където се набляга на езиците, на математиката и разбира се на много учене. 2008 година кандидатствах за вузове в Щатите предимно. Винаги ми беше мечта да замина още от дете, да живея в Америка. И с много опит от езикова гимназия, с много учене и с много труд се постига всичко, включително и пълна стипендия за заминаване в чужбина. Ти си успяла да постигнеш и нещо друго. Участваш в конкурса Мис България диаспора в САЩ. Да. Виждам, че нямаш никакви корекции, нямаш филари, нямаш нищо изкуствено по себе си и печелиш. Как се случи това? Да, аз съм фен, между другото, на естеството и на естествената красота. Все пак, идвайки от България, ние знаем, че българките са ни от най-красивите жени и се надявам да успея да поддържам форма за заветните си години вече. През 2010 година съвсем случайно попаднах на един конкурс за красота, където бях издърпана, буквално бях натирена да участвам и да представям България. Какво се случи след това? От идването ми и присъствието ми в самия конкурс за красота бях гласувана за любимка на публиката, след това спечелих съответно и други титли, но за мен те не бяха интересни. Красотата е едно временно нещо, тя идва и се заминава, за съжаление, колкото и да сме естествени или не. Аз използвах самият конкурс и участието ми в него за изтласкането ми напред кариерно. Ето, най-после някой да си признае, да, че конкурса може да бъде трамплин за нещо по-напред в кариерата. Абсолютно. Ти ми спомена, че всъщност посрещате по външния вид и спращате по ума и в Щатите ли е така? Разбира се, по външния вид навсякъде мисля, че посрещат, за съжаление, дори в 2025. Тоест, този конкурс ти е дал някаква платформа, дал ти е някаква възможност, но ти си част от корпоративния свят. Как те приемат в корпоративния свят, след като държиш титла Мис? Страхотен въпрос. Много зареден въпрос. Ами вижте, няма да ви лъжа. Първото, което е наистина навсякъде все още посрещат по външния вид, което се радвам, че в България, поне българките, ние винаги държим на нашия външен вид и това как изглеждаме пред публиката и разбира се всеки ден. Използвайки конкурса за красота, аз наистина исках да навляза много и да използвам това, че имам нови контакти, нови връзки, на абсолютно нови места, конференции, срещи и така нататък. И обръщаш всичко в бизнес. И обърнах абсолютно всичко в бизнес. Всеки, с който се срещнах, тях им беше по-интересно, че аз съм Мис България, че съм спечелила Мис Диаспора конкурса, нали искате да те интервюират. Аз винаги казах, вие нямате ли нужда някой да дойде да ви направи брандинг и маркетинг, защото аз съм много добра и в това и виж, след години опит и години наистина много усърдна работа по това нещо. Аз обърнах красотата и участието ми в самия конкурс в това да намеря нови клиенти, да намеря клиенти за моят бизнес, който по-късно създадох и да на практика да се изтласкам напред, именно използвайки красотата. Въпреки че пак казвам, тя е нещо временно, помага, да, много помага, но ти ме попита, въпросът беше как те приемат в средите, в бизнес средите, дали така не те вземат малко за смях, но интересно е, че когато ти си една умна, интелигентна, нахъсана и много добре знаеш какво правиш и се чувстваш комфортно в тялото си, също в знанията си, ти можеш да кажеш на твоя събеседник от среща, бил той на Уолл Стрит или на Парк Авеню, може да им кажеш ти точно как искаш те да те виждат. Дали да те виждат като някаква принцеса, която е красавица, идва от моден конкурс, или да те виждат като някой, който може да им помогне с тях. Като вълка от Уолл Стрит. Да си дойде на името, да, вълкът от Уолл Стрит.
След малко ще те разпитам и за Уолл Стрит, защото знам, че имаш много пряк контакт с стоковата борса, но разкажи ми, спомена брандинга и маркетинга, разкажи ми за този бизнес, за тази част от бизнес. Ти си стратег, ти си професионалист в тази сфера. Как се разви това в Щатите и докъде доведе този бизнес? Завършвайки 2012 година колежа Сейнт Франсис се казва, в Бруклин, на много малко колежче, аз знаех, че искам да популяризирам България. И пак казвам, използвайки всички пособи и начини, които можех, за да се изтласкам напред кариерно и да се различа от масовата публика, която излиза от колежите в Америка, аз знаех, че трябва да използвам уменията си. Моят бизнес започна реално с това, че излизайки от Велико Търново и езиковата гимназия, аз говорех 4 езика. Това беше много голямо различително качество. Това е много голям плюс в Щатите, където не се говори втори и трети език по принцип. Просто невероятно и това, че мога да чета кирилица, имайки предвид, че руски език, нали, е с кирилица, аз започнах всъщност да наблягам много на езиците и самият бизнес, който създадох години по-късно, през 2019 година, който се казва Рила Global Consulting. Кръстено на планина. Кръстено на българската планина Рила. Реших, че ще се занимавам и ще се фокусирам изцяло върху работата ми на брандинг, маркетинг и проучвания на потребителите и това какви тенденции биха имали потребителите в Щатите и на глобални нива, пак казвайки, използвайки всички езици, които знаех. И така, първо почнах с един клиент, беше малък, после дойде международна корпорация, на която им трябваха стратези, които говорят на едно сядане, нали, 4-5 езика може да... Кои са най-големите компании, с които си работила? Много са големи в момента, с които работя. За съжаление не мога да кажа точни имена. Едно, което мога да споделя е Toyota. И разбира се, има доста други, но пак казвам, за съжаление нямам право да споменавам с кои клиенти работя. Добре, сега се връщаме на Уолл Стрит. Ти си коментатор на сток. Стоковата борса. Жена в този бизнес, доминиран от мъже. Стокова борса, една материя, която е изключително комплексна. На всичкото отгоре красива жена, че и българка. Как стигна до стоковата борса и как стана коментатор на тези много сложни процеси? Да, всяка седмица, за мое щастие, все още ме канят да ходя на стоковата борса в Манхатън, която е една от най-култовите институции по целия свят. Всички, които, разбира се, се занимават с финанси, знаят стоковата борса. За мен, моето присъствие на стоковата борса беше една много голяма крачка кариерна напред. Когато аз ходя там, аз съм телевизионен коментатор, работя с инвестиционни телевизионни канали, които са международни. Мога да спомена Fox телевизия, една много известна телевизия Schwab и още няколко, за които аз коментирам и правя проучвания, потребителски проучвания, за да подпомогна на трейдерите или на тези, които са на етажа на стоковата борса, да разберат какво потребителите искат и на практика къде да инвестират. Всъщност потребителите определят всичко. Абсолютно. Миналата седмица, само преди няколко дни бях на стоковата борса. Сутринта, когато звъни звънеца на самата стокова борса, в 9:30 местно време американско, дойде един от трейдерите, който е много известен там, с един таблет и каза, ето сега след точно 2 минути ще бие звънеца на стоковата борса. Тук имам портфолио от $200 милиона и аз за следващите 30 секунди трябва да избера кои от всички компании да купя, които да ги задържа за 60 секунди, се държат тези акции, след което веднага трябва да ги продам и на практика да направим още няколко по 100 милиона. И той каза, бързо, погледни тези, те са имената, нали, на компании, погледни тези и ми кажи от тези, кои биха според теб, знайки какво искат консуматорите и потребителите, кои от тях да купя. Нали, всичко върви толкова бързо, толкова динамично, но как се стига до там? Стига се, пак казвам, с много ум, с много хъс, с много работа и наистина, пак казвам, ужасно много безсънни нощи.
Като една успяла жена в корпоративния свят и в финансовия свят, ти всъщност се отдаваш и на доброволческа дейност. Имаш награда в категория жена, която подкрепя жени. И това е тема, която на мен ми е много интересна и много важна, защото в корпоративния свят обикновено всичко е много сурово и е много трудно и няма чак такава подкрепа, каквато бихме искали. Какво е твоето послание към успелите жени в корпоративния свят и към жените, които работят в големи женски екипи? Наистина съм съгласна с теб на тази тема. Това да си жена и да си успяла жена и да продължаваш да работиш в сферите. Почти всяка индустрия си има различни перспективи и различни проблеми в нея. Индустрията, в която съм аз, която е бизнес фокусирана, финансово фокусирана, си има други минуси това да си жена. Но нека пак да си дойдем на нашата дума, че това, използвайки всъщност по външния вид, те посрещат, по ума те изпращат, наистина помага много. Посланието, което мога да дам на жените като цяло и на младите момичета, ще започна от тях, е първото, което да не смятат, че има плюс или минус за това, че те са жена. Винаги в живота трябва да се вземат и на практика да се фокусираме върху възможности, които са ни дадени, и ако няма възможности, които са ни предоставени, да си ги създадем. Това, че сме от днешният пол, е плюс и трябва да се вижда като много голям плюс и да се използва на макс, но да се използва времево. Това го казвам, защото аз съм майка, имам 2 деца и всяко нещо е до времето си. Времето, трябва да се най-скъпия ресурс. Най-скъпият ни ресурс е точно така. Да сме фокусирани върху това какво искаме кариерно да постигнем, но да не забравяме все пак, че имаме нещо дадено отгоре, което трябва да се изпълни, и това е, ако имаме майчинството чувство и желание, да не изпускаме момента да имаме деца. Ти си написала няколко книги, Цветя от рая, Кралицата социалната мрежа, но тази книга, за която говориш най-много страст, е историята на кукерите. И тя е свързана с твоята мисия да направиш България по-позната в чужбина и да накараш хората да обичат българските традиции и култура. Разкажи ни за книгата за кукерите. История на кукерите е един проект, на който отдадох толкова много любов и толкова много време. Тя е детска книжка от Цветявка, двуезична, на български и английски език. Публикувана е в България и в чужбина, в САЩ, в Англия, в Япония и още много страни. Написах я, тъй като моята голяма дъщеря, която е на 4 годинки, живее в чужбина, живее в Америка. За мен е изключително трудно като родител да я науча на българската култура, на българските традиции, имайки предвид колко сме далеч от самата България. И реших, че ще започна да създавам серия от български книжки, фокусирани върху това да помагаме на нашите деца в чужбина, да се запознаят с нашата страна, с нашата култура, с нашите традиции и с това колко красиви са те. Самата книжка е наистина един невероятен ресурс за родителите в чужбина и за мен беше едно огромно удоволствие да вложа от себе си моите знания и моята визия за това какво наистина е важно към българската културна среда, което мога да предам на децата в чужбина. Като говорим за книги, ти си въвлечена в инициативата да напълним студентски град с книги. Успяхте ли да го напълните? Какво се случи? За съжаление, студентски град е много голям и не знам колко тона книги ще ни трябва да го напълним. Но да, като цяло аз съм много фокусирана върху всякакви инициативи, които могат да промотират образование. Пак казвам, за мен е едно от най-важните неща, за които винаги ще съм благодарна на България и на това, което ми е дала е образованието, до което съм имала достъп. Студентски град не го напълнихме все още, но определено, може би тук е платформа да промотирам и да помоля, нека да продължаваме да го пълним с книги, с интелигентни деца, студенти, които на практика да помогнат на нашата страна България да продължава да е номер едно и да бъде номер едно в създаването на интелигенция. Един последен много егоистичен въпрос. Смяташ ли някога да се върнеш в България с целият този потенциал, който имаш? Страхотен въпрос. Все още не знам, но аз давам на България ежедневно, ежеседмично. Моята фирма Рила има един от много голям процент от нашия екип се намира в България и винаги ти връщаш обратно. Разбира се, за мен е много важно да тласкаме България напред, хората напред и да помагаме. Благодаря ти, Цвета. Пожелавам ти успех във всичките ти начинания и бизнес, и доброволчески. Беше ми много приятно да си говорим. Сигурна съм, че и на нашите зрители. А сега излизаме от студио.